Защото на Слави, в тези ледни жеки, кръвта да кипи и човека се отдава на любов и понякога просто защото сме хора, ние изневеряваме. Обаче изневеряват не само мъжете. Ето, вижте, момче, я чети. Пиши, не съм аз. Ти, си с голата глава. Не съм аз, бе. Чети, бе. На мен никой не ми вика момче, я чети. Добре, бе, мукни. Иване, чети му. Жените изневеряват повече и го крият по-успешно. Мръсници, а ние мъжете сме толкова наивни и винаги ни хващат. Ще ви го докажа с една моята история, дами господа, която се е случила. Чакай, не ставай. Не ставай ви. Кажи микрофония, какво става? Чакай да ни хване микрофона. Ти си толкова превъзбуден, че се фърляш на... Отива един приятел в къщи след работата, си цведя и каза, любов моя, здрасти. Значи каза, любов моя, здрасти, цведя, значи ще отивам да изневери жена си. Каза, 10 часа имам среща с шефове, ще ми дадат, нали, увеличение на заплата, така че трябва да хода на среща. Жена му вика, що ме така, криза има, може да ходиш, мъжо, не се притесняй. Отива той да се изкъпи, отива жена си така, хитра, и берка така в джобчето, изважда една бележка, пише, скъпи, чакам те в 10 часа, да ядеме Кой къде отива и какво вади? Аз чакам те в 10 часа, да ядеме, любовница му пише, да ядеме пуйката и белия сос, който най-хубаво го правя аз. Жена му нищо не каза, излиза мъжа от баня, ама мукни. Излиза мъжа от банята и жената вика, ела мъжо сега. Аз, нали ме бях любов твоя и така нататък. Един бе трака, дамба, думба, трики, троко, втори бе трака, друга трики, троко, умря мъжа. Така много си умори. И става в 9:30. Секси са правили, не разбира. Трака, труко, какво е, господин Станислав? Какво иска сега? Да кажа, че са свалили дрехите и чингири, мингири, тингири, фунгуру? Извинявайте, наши зрители, ама господин Станислави само ме прекъсва. И отива в 10 часа точно при любовницата. Любовница вика, здрасти, скъпи. Мъжа вика, скъпа, много съм уморен и ще ядеме хубава да пуйка и после ще ходиме да легнем. И тя, любовницата се още по-хитри, така че отиде и тя да провери в джобчето. Проверява в джобчето, отвари листчето в джобчето и вика, пише листчето. Мръсница такава, яш пуйката, но да знае, че белия сос си остана в къщи. Така че трики, троко, мака, мунга. Уважаеми зрители,